През далечната 1840 година унгарският лекар Игнац Филип Земелвайс работи в акушерско отделение във Виена. Той открива, че масовата дезинфекция и измиване на ръцете с помощта на разтвор на хлорна вара преди извършване на операции намалява разпространението на болести и инфекции. Въпреки многото публикации, научните обяснения на Земелвайс са отхвърлени от медицинската общност, защото противоречат на утвърдените научни и медицински възгледи по онова време. Неразбирането, невежеството и предразсъдъците на медицинското общество не спират Земелвайс и той продължава да популяризира откритието си в продължение на цели 20 години. Историята е пълна с отдадени на целите си хора, които отказват да повярват, че нищо никога не се променя. Отдаденост и постоянство можем да срещнем и в съвременните истории на личности, които успяват да вдъхновяват мнозина и да не се отказват пред трудностите. Такива са историите на личности като Майкъл Джордан, Джей Кей Ролинг, Опра и много други. В подобни истории постоянството е водещото качество, което поражда възхищение, а липсата на постоянство и отдаденост е онази липсваща част от пъзела на успеха. Въпреки възхищението, което изпитваме, отдадеността и обвързването с дейности, хора, места е отдалечаваща се концепция за съвременния човек. И в този епизод на Полезен подкаст ще разгледаме защо това е така. Здравейте хора, аз съм Михаела и в този епизод на Полезен подкаст ще говоря за причините, поради които хората се отказваме и как можем да разбираме по-добре мотивите, които ни водят към тези наши избори. В свят с многобройни опции като нашият, всеки се опитва да изживее всичко. Да посетим всяка страна, да опитаме всякакви хобита, всякакви професии, да се срещнем с всякакви хора, да изберем най-доброто. Но най-доброто от вчера не е най-доброто, с което разполагаме днес и няма да бъде най-доброто, с което ще разполагаме утре. Всички живеем с метафората, че менюто на живота е огромно и би било жалко да си поръчаме само едно предястие. В това на пръв поглед няма нищо нередно. Нередното се поражда в начина, по който изборите ни влизат в противовес с личността ни. Подобно на анимационните филми, в които анимационният герой, който е изправен пред избор, има дяволче на едното си рамо и ангелче на другото, съвременният човек е изправен срещу браузинг, културата на многобройни опции и възможността да се посвети на човек, идея или дейност. Пит Дейвис пише в една от книгите си, че има 3 основни причини, поради които хората се отказват от намеренията си. Първата е страх от съжаление. Съзнателно или не се страхуваме, че ако се обвържем с нещо, по-късно ще съжаляваме, че не сме се обвързали с нещо друго и ще се чувстваме виновни пред себе си за избора, който сме направили. Втората причина, която той посочва в книгата си, е страх от асоцииране. При нея смятаме, че ако се обвържем с нещо, ще бъдем уязвими към хаоса и неизвестността, която тази обвързаност носи на нашата идентичност, на нашата репутация и на чувството ни за контрол. Третата причина е страх от пропускане. При нея чувстваме, че ако се обвържем с нещо, ще пропуснем много вълнуващи преживявания и отговорността, която идва с това, ще ни попречи да бъдем нещо друго, някъде другаде, за някой друг. Тези страхове могат да бъдат усетени много повече днес. Прескачането от една работа на друга, от една връзка в друга, слушането на книги на 1,5 скорост вместо задълбоченото им четене. И в основата на това поведение стои едно мнимо и недефинирано безпокойство. Проблемът е, че живот без обвързване към каквото и да е живот без дълбочина. Съществуват различни хипотези, които разглеждат факторите, които влияят на неспособността на хората да се обвържат и ангажират дългосрочно. Трите основни фактора, които до голяма степен са взаимно вплетени, биват културни, технологични и социологически. Браузинг културата, например, е последствие и продукт на технологичния фактор. Според New York Times, ежедневното потребление на информация от средностатистическия потребител възлиза на 34 гигабайта. Отделно проучване, цитирано от Times, изчислява, че консумираме еквивалентно съдържание на 174 вестника всеки ден,
което е 5 пъти повече отколкото през 1986 година. Вместо да ни обогати, този поток от информация често ни затрупва. Претоварването с информация се е превърнало в изчерпване, което натоварва умствените ни ресурси и ни кара постоянно да се тревожим, че забравяме нещо. Затова и все повече се усеща парадокса на избора. Бари Шварц говори за него още през 2004 година, когато пише, че колкото повече избор имат потребителите, толкова повече безпокойството им нараства. Ако се върнем обаче 60 години назад, тогава не е имало толкова изобилие от опции, нито какво да четеш, нито какво да браузваш. Имало е телевизия и вестници, която обаче, подобно на социалните медии днес, също е довела до социални проблеми. В една от книгите си Нил Постман пише следното. Колко често информацията, която получавате сутрин по радиото, телевизията или вестниците, ви кара да промените плановете си за деня? Или да ви даде нещо полезно, освен просто нещо за разговор? Когато се появи телеграфът и направи предаването на информация бързо и евтино, той умножи информацията, с която разполагахме и създаде значително по-висок шум. Тогава той дефинира проблема и обяснява, че хората консумират информация, от която не произхождат действия. Това е извод, до който автора е достигнал през 1985 година. Сега трудно можем да се оплачем от същото нещо. Всяко едно съдържание, до което достигаме, браузвайки, има call to action. Харесай, коментирай, последвай, абонирай се, сподели, участвай, тегни приятел, гласувай, кажи ни какво мислиш и така нататък. Сега вече не сме просто наблюдатели, а активни участници. Ангажираността ни се измерва с метрики, но как измерваме ангажираността и обвързаността, която имаме към себе си, към целите си, към обещанията, които сме поели? Как допускаме да сме по-ангажирани и обвързани с чуждите цели, отколкото с нашите собствени? Отговорът на този въпрос е открит още миналия век. Алфред Кан въвежда термина „тирания на малките решения“ през 1966 година. Концепцията на термина описва как поредица от малки избори може да доведе до непредвидени и вредни последици. Предизвикателството, пред което сме изправени днес, е, че малките избори са навсякъде и всички искат малко време, малко минути внимание, малко ангажираност, малко да се съотнесем с чувството, малка реакция, малко емоции, малко отношение и големите избори остават без малкото време, което сме избрали да отделим другаде. Всъщност, поредицата от тези малки решения, които не благоприятстват по никакъв начин на целите, с които сме се обвързали, е първият етап, в който се отказваме от тях. Има няколко наброй фактори, както и липсата на тези фактори, които въздействат върху избора ни да се откажем. Един от най-важните фактори за развитието на целите ни е да им създадем условия, в които да се развиват. Време, което да посвещаваме на тях. Време, което да не влиза в противовес с новостите и опциите на съдържанието, с което сме се сблъскали браузвайки. Втората причина възниква, когато сме си поставили прекалено голям залог. Това се получава, защото повечето пъти мислим мащабно за целите си. Решаваме, че искаме да напишем роман с определена дължина, за определено време, да продадем определен брой копии от него и несъзнателно повишаваме залога до такава степен, че се отказваме от креативността си и сами се обезкуражаваме да продължим. Всъщност да си отдаден на целите си понякога означава просто да намалиш залога, който си поставил за изпълнението им. Третото условие е да умееш да си представяш себе си с решението, което си взел. Да кажем, че си се отдал на това да правиш подкаст. Момента, в който спреш да си се представяш в тази позиция, е момента, в който в съзнанието ти се освобождава пространство за нещо друго. И ако не си решил с какво да го заемеш, то браузвайки ще получиш много идеи, които ще започнат да се конкурират една с друга и пак ще се върнеш в изходна позиция, започвайки нещо ново. И това се случва на всеки. Вероятно, защото знаем повече за това как да се освободим от изборите си и не толкова много за това как да им се посветим. Четвъртото условие е да имаме лист с предимствата и недостатъците за големите решения, с които възнамеряваме да се обвържем или на които възнамеряваме да се посветим. Всъщност, изброяването на плюсове и минуси е един от най-ранните документирани начини за претегляне на опциите.
Бенджамин Франклин за първи път споменава техниката в писмо от 1772 година до своя приятел Джозеф Присли. В него той съветва Присли да раздели документ на две колони. Едната са заглавия плюсове, а другата минуси. И под всяко заглавие Франклин предлага да напише доводите си, за да продължи създадено решение или да се оттегли от него. През 1998 година Даниел Гилбърт, професор по психология в Харвардския университет, става известен с изследването си заедно с Тимати Уилсън от Университета на Вирджиния за емоционално прогнозиране или колко добре хората могат да правят прогнози за емоционалното въздействие на бъдещи събития. Той провежда кратък курс по черно-бяла фотография, където заданието на студентите е да снимат любимите си хора или места в кампуса, след което да проявят снимките си. След като студентите разпечатали две от любимите си снимки, професорът помолил половината студенти да изберат една снимка, която да дарят на фотографския проект и която да бъде изпратена в Англия още на същия ден. А на втората група студенти казал, че снимката няма да бъде изпратена поне в следващите 5 дни. Така решението на половината група се явява окончателно, а на другата половина не. Няколко дни по-късно той попитал студентите си колко са удовлетворени от снимките, които са избрали. Студентите, които са нямали възможност да променят решението си, са били много по-доволни от избора си, отколкото онези, които са можели да променят решението си. С това той стига до извода, че решенията, които подлежат на промяна, са по-малко удовлетворяващи от тези, които не подлежат на такава. Шестото условие е да знаем на каква цел ще се посветим. Тук влиза в сила ефектът на Линди, който по същество гласи, че колкото по-дълго съществува една идея, толкова по-дълго е вероятно тя да се запази в бъдещето. Ефектът на Линди е универсален тест за оценка на значимостта на всичко около нас и в нас. Записването на идеите, които са ни хрумнали, е добър начин да установим тяхната значимост за нас. Ако една идея ни съпътства месеци или години наред, то редно ли е да се откажем от нея? Писателят Насим Талеб пише в една от книгите си: нещата, които са се запазили за дълго време, не стареят като хората, а стареят наобратно. В края на този подкаст поставям въпроса: кои са нещата в теб, които не стареят? Онези идеи и намерения, които месеци и години наред остават същите, но всеки път, щом се сетиш за тях, носят се същия заряд. Именно това са нещата, от които не трябва да се отказваш.